Търговище е град в североизточна България, разположен в подножието на Преславската планина на около 170 метра надморска височина. Населението на града е приблизително 37 000 души. Районът около Търговище има богато историческо наследство, датиращо от античността. Смята се, че в близост до града се е намирал античният град Мисионис. Търговище е добре свързан с останалите части на страната, чрез автобусен и ЖП транспорт. Езерото Борово око е живописен водоем, разположен в югозападната част на град Търговище, в едноименния парк. Това място е предпочитано за отдих и разходки сред природата. Около езерото са изградени алеи за разходка, пейки за почивка и зелени площи, които създават спокойна атмосфера за посетителите. През летните месеци в езерото се пускат риби и водни колела, което предоставя допълнителни възможности за забавление. Разположен на брега на езерото, ресторантът предлага красива гледка и разнообразие от български ястия, подходящи за семейни и лични тържества. Търговище съчетава богато историческо наследство с природни красоти, което го прави привлекателна дестинация за посещение.